Методика на самомасаж при валгусна деформация на палеца на ходилото, кокалчето. Първа стъпка. Нанасяне на крем. С поглаждащи движения нанесете малко количество крем и го разнесете равномерно върху цялата повърхност на ходилото. Желателно е крема, който използвате, да е бързо абсорбиращ се, така че ходилото да не остава мазно дълго време след масажа. Продължавайте да масажирате така около 1 минута. Втора стъпка. Праволинейно плъзгащо разтриване с палците в надлъжна посока. Започнете да извършвате праволинейни плъзгащи движения с палците на двете ръце едновременно или последователно. Следвайте нарисуваните масажни линии в посока от петата към палеца. Отново масажирайте по този начин около 1 минута. Трета стъпка. Праволинейно плъзгащо разтриване с палците в напречна посока. По-удобно ще е да работите с палеца на едната ръка. Работете в посока от възглавничката под палеца на ходилото по напречният свод на ходилото към възглавничката на малкия пръст. Продължете с техниката около половин минута. Четвърта стъпка. Техника гонещи се палци. С къси и дълбоки дъговидни движения, извършвани последователно с двата палеца, разтрийте цялата плантарна повърхност на ходилото. Акцентирайте върху позицията на мускулите къс сгъвач на палеца и привеждач на палеца. Продължавайте да масажирате около 1 минута. Пета стъпка. Разтриване с ставите, кокалчетата, на сгънатата в юмрук ръка. Сгънете ръката си в стегнат юмрук и разтривайте колкото можете по-дълбоко посредством претъркалване през кокалчетата на юмрука. Акцентирайте отново в позицията на двата мускула – къс сгъвач на палеца и превеждач на палеца. Разтривайте по този начин около половин минута. Шеста стъпка. Разтриване съставите кокалчетата, но в надлъжна посока. Масажирайте отново съставите на сгънатата в юмрук ръка, като този път ги придвижвате в надлъжна посока. Масажирайте по този начин около половин минута. Седма стъпка.
Разтриване на плантарната страна на първата метатарзофалангеална става. Масажирайте детайлно зоната около първата метатарзофалангеална става, ставата, където се образува кокълчето. Използвайте палците на двете ръце, като масажирате едновременно или последователно. Акцентирайте върху болезнените участъци. Когато поносимостта към болката ви позволява, разтривайте по-дълбоко, като обременявате единият палец с помощта на другия. Или използвате като работна повърхност ставата на сгънатия показалец. Продължавайте да масажирате така около 1 минута. Осма стъпка. Разтриване на гръбната повърхност на ходилото. Използвайте отново палците на двете ръце, като разтривате зоната между първата и втората метатарзални кости и продължите по обърнатата към останалите пръсти повърхност на палеца. Масажирайте зоната около половин минута. Девета стъпка. Разтриване на гръбната повърхност на първа метатарзофалангеална става, ставата, където се образува кокълчето. Масажирайте детайлно зоната около първата метатарзофалангеална става. Използвайте отново палците на двете ръце едновременно или последователно и акцентирайте върху болезнените участъци. Масажирайте по този начин около половин минута. Десета стъпка. Тракция. Изтегляне на първата метатарзофалангеална става. Хванете стабилно палеца на крака и го издърпайте напред по протежение на надлъжната му ос. Задръжте напрежението 5-6 секунди и отпуснете. Направете 5-6 повторения на техниката. Единадесета стъпка. Пасивни движения на първа метатарзофалангеална става. Хванете стабилно палеца на крака и започнете да го движите кръгово в едната посока. Продължавайте така около половин минута. След това може да извършите движенията и в другата посока за още половин минута. За да има ефект, изпълнявайте методиката 3 пъти седмично в продължение на поне 3 месеца. Редувайте с упражненията от методиката за автостречинг при халкс валгус, изпълнявани поне 2 пъти седмично.